Здравейте, уважаеми зрители! В тези горещи юлски дни, които нашият народ основателно нарича горешници, аз ви препоръчвам песни за душата като една възможност за разтуха, душевна отмора и почивка от ежедневните грижи. Разбира се, добре сте дошли тук в 30-те минути на предаването, защото ако искате да почувствате освежителната сила на музиката, то именно това е вашето предаване. Тук, с пълни шепи, може да утолите жаждата си за любов, романтика и добро настроение. Заповядайте, чувствайте се добре дошли. Първата компания, която ще ви предложим днес, е на Виолета Балканска от Ловеч. Нейно изпълнение ще чуем Целувката и Бела Дона. Веднага след нея бъдете готови за среща с господата от мъжка певческа група Георги Измерлиев към клуб на пенсионера Елена Гранчарова, град Горна Оряховица. Очаквайте песните «Мое малко момиче» и «Морето спи», както и «Две очи от юг» солист Георги Димитров. В края на срещата ни ще ви предложим песните на дамски камерен хор към Народно читалище Христо Ботев, 1934, град Божурище. Ще звучат Белокаменна чешма и Порайските долини. След видеообзора на предстоящото днес, започваме с обещаните две песни. Те са от най-новият репертуар на обичаната от всички нас Виолета Балканска от град Ловеч. Записът на тези песни са от сцената на 20-то юбилейно издание на Старопланинският събор Балкан Фолк. Сега седя до теб и ми се струва, че до неземно същество седя. За гръб за парите е рисува, или поет с перо те е създа. За гръб за парите е рисува, или поет с перо те е създал. Скаква магия!
Госпожо Балканска, добре сте ни дошла за участие и в 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балканфолк. Как се чувствате сега? Просто не мога да повярвам, че съм на 20-я юбилей. Винаги съм била много щастлива при вас. Много съм доволна и пожелавам, и ви пожелавам на целия екип много здрави, много, много, много творчески успехи. И толкова вече се е разраснал този фестивал. Толкова прекрасно е. Чакам с нетърпение винаги да дойде. С кои песни се представихте сега? Този сезон се представих с Целувката. Текстът е на Васил Драганов, а музиката е моя. И с старата градска песен Бела Донна. Защо направихте този избор? Просто ми харесват тези песнички. Направих тази авторската. Дано да се е харесало на зрителите и на вас. И предполагам, след като получих тези награди, предполагам, че ви сте ги харесали. Нека да поговорим за авторската песен. На каква тема е тя? Как се роди тази песен? Васил Драганов написа този текст, Целувката, в която се разказва, че първата целувка не се краде и че е нужно, може би да ми е нужно било храм. И музиката, след като я прочетох няколко пъти, просто музиката винаги дойде в мен, изпях му я и я направих ми в студио. Какво ново при вас? Как мина последната година? Какви участия, албуми, награди? Да, албума е вече почти готов. Сега, след някоя седмица, ще бъде напълно готов. Нека да кажем кой поред албум е. Петия. Да. Какви песни включва? Там включва гръцка песен, френската песен «Как си ти, Комон Сава», с български текст ми е направила, който е мой. И припева е френски. Испански, на испански пее, на италиански. И мой авторски. Има едно танго «Възкръснала любов». Текстът е на Димитър Кънев, който е от Варна, доцент, доктор на техническите науки, а музиката е моя. Как ще се казва новия албум? Има ли си име вече? «Възкръснала любов». Над гренада в късен час.
и след песните на очарователната Вили Балканска от град Ловеч, продължаваме с още песни за душата. Нали именно за това сме се събрали днес? Не да говорим, а да пеем. Затова категорично продължаваме с песни. Мое малко и нежно момиче, мечта желана ме сбъдна твой брям. Че ти си малко и нежно създание, сърце престава да бие по теб. Че ти си малко и нежно създание, кръвта престава да бие по теб. Всеки трябва да знае, що е сладка любов. Мечта желана не бъдна твой брян. Че ти си малко и нежно създание, сърце престава да бие в мен. Че ти си малко и нежно създание, кръвта престава да блика в мен. А за че грабна притисна до мене и устни жарки да пия в теб. Че ти си малко и нежно създание, сърце престава да бие по теб. Че ти си малко и нежно създание, кръвта престава да блика в мен. Всеки трябва да знае, що е сладка любов, дали Бог
викаме. Ви помоля да се представите. Казвам се Георги Димитров. Участвам в мъжка група Георги Змирлиев от 1997 година. А самия състав кога е сформира? Преди 50 години. На 8 април честваме 50-та му годишнина в Горна Оряховица. Много тържествен концерт беше. Тук с какви произведения се представихте? Групата изпълнява основно стари градски песни и шлагери. Изпълняваме патриотични, възрожденски и руски песни. Две очи от юг, тъй далеч, далеч от тук. Две очи звезди в нощта, галят моята самота. Две очи от юг, тъй далеч, далеч от тук. Моята мъка ще ти каже, любя те аз. Този букет, дете, теб ще подаря. Нежни виолетки цъфнали в нощта, той ми спомня те, твоите очи, и шепти в нощта за нашите мечти. Спи, дете, спи в нощта. Нежни виолетки теб ще подаря. Спи, дете, спи в нощта. Нежни виолетки теб ще подаря. Ти този букет спомен отдалеч, той е мил привет, не ще те видя веч. Пак за теб мълвя моя си мечта, и по теб отлита моята самота. Спи, дете, спи в нощта. Нежни виолетки теб ще подаря. Спи, дете, спи в нощта. Нежни виолетки късани в роса. През годините какви по-големи участия и успехи сте имали? Казахте, че сте отбелязали юбилей наскоро. През годините всяка година участваме в престижни фестивали. Ако ги изброявам, да започнем от Листопад на спомените. Варна, Пловдив, Стар Загора, Бургас сме ходили. Много места в Сандански сме ходили преди много-много години. Враца, Свещов, да. Много са. Плевен, да, сега пак ще бъдем на фестивал патриотична песен в Плевен. Тук доена на групата се казва Димитър Алексеев, който е на 90 години и е основател на групата. Нека да се представите. Казвам се Димитър Алексеев от гара Горна Оряховица. Участвал съм от 1940 и първа година
до сега на всички хорови, транспортен, градски хор на Донка Купринкова. Славянско единство. Да. И много, на много други места. Защо? Какво ви дава това? Ами аз съм захърмен с песен. С песента и това е. Не мога да кажа повече. Докато дишам, ще пея и с мъжка певческа група ще живея. Вече сме в финалната част на музикалната ни среща, дами и господа. А в нея има време само за две песни. Толкова мога да обещая на финала. Но още хубави песни, песни романтични, песни за душата, очаквайте следващата седмица по същото време. Довиждане, до тогава!